Здравейте, скъпи приятели! Здравейте. Особености на руската кухня. Да, здравейте, господин Бакуревич. Здравейте, господин Звездов. Добре дошъл. Благодаря. Понеже вече стана традиция да показваме руски специалитети, в миналия епизод направихме много вкусни чебуреки. Нещо като мекици, но само нещо така да го обрисувам, в което тесто от яйца и брашно има плънка, много соша с много лук. Това е страшно ядене. Много вкусно, много хранително и естествено веднага помолихте за още срещи да видим още вкусни специалитети на руската кухня. Кое е това, което ще ни покажеш? Вижда много интересни неща, даже непознати за мен, някаква опаковка с крава. Значи това блюдо се казва сирники на руски. Сир. Нали имаме така буква Сиренето. Значи обаче на български преди едно време ние ги наричахме сиреники. Обаче така звучи не много апетитно и ги направихме така сирники през буква И. Втора буква И. Значи този продукт като прилича на такива кюфтете, е едно нещо, което е много популярно в Русия. Това е творог. Творог, то е млечен продукт, който изглежда така, като извара, но той не е извара. Има голяма разлика, защото извара я правят от суроватка. Как? Да, като пресечеш. Като суроватка, да. Значи, обаче творог го правят от млеко. От млеко и затова той е по-близък към сирене, но не е солен като сирене. Не е солен като сирене и той е много популярен. Особено майките обичат да хранят своите деца, защото е полезен, продуктът е полезен, такъв пълен с различни полезни неща. И ние го продаваме. Малко опаковка така не традиционна за българина, може би той свикна, значи купувал в такава опаковка кисело мляка, такова нещо, обаче ние за сега имаме такава опаковка, скоро ще я сменим. Окей. Добре, значи имаме брашно, имаме малка захар, ванилна захар и за удобствата може да правим рична, обаче за удобствата взехме един робот. Да. И така той сега го смесва, значи какво? Първа какво да направя? Да добавя още творог, колкото трябва. Ето така той изглежда в опаковка. Малко добавя сега в купата. И... Чакай така да ти е по-удобно. Да, така. Опс. Какво станало? Какво стана? По софийски започнах. Да. После брашно. Съответно захар. Ти имаш малко ванилия, захар. Да. И... В случая течна, но може и ванилова захар. Да. Значи и да направим една смес. Смес, от който после да направим едни такива апетитни кюфтянца от творог. Това сирниките какво е? Закуска, обяд, вечерен или знаеш, че винаги така сме... Това е закуска. Много руснаци обичат използват като закуска, защото е млечна, много добре върви с кафе, с чай и хора основно закусват с това нещо. А то винаги ли топло се яде? Топло, по-добре топло. И те са вкусни, когато са топли. Може и студена, значи по принцип също има вкус, но... Заинтригуваме, мога ли да... Да, разбира се. Опитам. Опитвай. Да, не е извара. Не е извара, абсолютно друг вкус, друг продукт. Значи, защото хора винаги, те приличат външно и много българи бъркат, защото извара не е скъп продукт, така да речем. Економичен, Економичен продукт, обаче творог не е економичен. И те понякога се очудват, че той струва пари, защото вид сирене на практика. Това е вид сирене, така да, само че не е солено. Наистина, все едно сирене безсолно, натушено. И той струва като сирене горе-долу на килограм, като говорим. Ами то 18% му е маслеността. 18% маслеността, да. Това е много повече от сиренето. Да. Не много, но да. Както и е. Месим. Ей! Бърках посоката.
Чиста работа. Да. Имам един такъв млечен кълбас сега и от него можем да правим така малка, трябва да го малка така завъртиш. Окей, така. С много малко брашно. С много, да. Млечен колбас много добре ти се получи. Браво! Да. Ето така отделяме. Да. Получава едно такова нещо, което вече така с една такава лопатка се казва. Да. Може да кажа. Ами шпатула, но и лопатка, Така. може би. Ето малко от двете страни. Правим едно такова. Така такъв те. Ако искаш ти Да, направиш и аз сега. искам. Да, добре. Да, обърнете внимание, не трябва да е много твърдо. Не мога да го нарека тесто, но сместа от въпросния творог. И внимателно с лопатката притискате. Лопатка, шпатулата, да. Аз започнах. За да може да се сплеска и да му се придаде Лопатка характерната форма. по-апетитно звучи. Да. Ето. Ето така. И сега ядеме ли? Не, стига. Значи имаме тиган с масло, той вече ето така правим и ги слагаме. Оп. Да. Аз тук- съм го стоплю, да. И се тук. Аз мисля, че на средната степен да не е много, да не Да, прегаря. Да. Те трябва да бъдат такива слънчеви, като златни. Не... Аз знам, че в България обичат такива пържени неща, което... Много. Да, Пържено много. ще. В Русия малка такива други традиции в тая посока и затова не ги препекчем. Ние когато едно време имахме на младост, тук в София, имахме при един магазин, който и сега съществува на младост 2, имахме един ресторант и правихме там такива шашлици. Шашлици, значи, и готвим ги по руска рецепта, кавказска рецепта, грузинска, правилно да кажем. И идват българи, ги носим и те връщат. Това е сурова месо, века. Суровата, нормална, сочна, така трябва да бъде. Не е припечена, значи трябва да бъде припечена, трябва да бъде с черни такива. Да. Направил ти впечатление, че искат добре препечено, но добре обичат припечена, да. сочното месо, алангле или алджус, както му казваме. Да, но ако Ти го препечеш, ще препечеш, остава става суха, твърда. Няма да. угодия, така Да, казваме. да. Хем искаш да е изпечено, хем да е сочно. Да, Не може. Ето така малка да ги... Готово е това. Мисля, че готово. Да, О, не е готово. Не знам, де може, така ли? може. Да. Да, ето тая вече, тази ще стане идеална. Обаче, дали това е инструмента? Ето, виж какви са. Ей. Златни са. Знаеш ли, че японците имат нещо подобно, ама само е подобно. Да. Да. И това са въпросните сирники. Още малко ни трябва да. на това. Да. Още малко трябва, защото като бързаме, се деформира. Запечени до златисто. Да, златисто, да. И те трябва топли да си ядат, така казваш. Топле, задължително топле. Може. Може и студени, но Да, аз не. препоръчвам топле. Да, ние ще се вслушаме в твоята препоръка. Така. След като обърнем, какво? Обърнем, слагаме капака. Ето така. И да ги оставим на мира за някакво време. Намира. Да, няма да ги тормозим. Да. Добре звучи. 2 минути и след 2 минути можем пак малко да ги обърнем и те са готови. Добре. Да. И така ли се ядат натурално? Може да добавиш заквасена сметана, може да добавиш сладко, може да добавиш кондензирано мляко. Значи тук зависи от каквото предпочиташ. Повече, но те, използвахме малка захар. Те такива имат
гарнитури. Да, Сладко. има сладко, да, и за това, ако добавиш още нещо сладко, става като десерт един. Такъв млечен десерт, който по принцип в руските традиции млечните неща те са повече сладки, отколкото кисели в разлика от България. Значи, дори ако говорим за заквасена сметана, българска заквасена сметана, малка кисела, руската е малка сладка. Сладка, да. Сладка, така е. Значи, готови сме. Крайно време беше. Готови сме. Ето така, виж какви са златни. Значи, вече имаме шпател. Ето така ги вадим начиние. Така. Много апетитно изглеждат, наистина. Да. Аз съм фен на магазините Березка. Често посещавам и си купувам много неща, но не съм обърнал внимание на тези, щях да ги нарека палачинки. Но те не са. Да. Ето така, вижте. Да. Значи, и сега какво можем да направим? Тук имаме сладко. Значи, и може така нагоре. Кой обича още по-сладко? Така нагоре. Ето това. Можем да идем. Можем. Така. Можем и да ни ядем. Въпрос на не, избор. не можем да не идем. Не. Значи, има една притча. Едно време граф Лев Николаевич Толстой беше поканен като специален гост на едно общество, на първо заседание общество на трезвости в Санкт-Петербург. Окей, поканен. Значи, излизат хора, говорят различни неща, как полезно да бъдеш трезв, да не пиеш и така нататък. И сега даваме дума на граф Лев Толстой. Той става и вика, значи, за да не пиеш, не трябва да се събираш. Но ако се събрахме, предлагам да изпием по чаша вино. Това беше последно заседание в Санкт-Петербург. Така, ако събрахме, трябва да идем. Добре, ще те послушаме. Така. С ръце, нали? Или... С ръце малка, те са още такива топли. Вкусно? Много Чай, хубаво. кафе, идеално. Като закуска. Децата обичат ли го това в Русия? Много. Нали? Много. Аз съм сигурен, Особено че... тяхните майки, защото те обичат тяхните деца да идат нещо полезно, преди почват школа, училище там. Така, Да. И така. И затова този продукт много популярен в Русия и дори ние го продаваме. Значи, ти самият продукт може би няма как да изидеш половин килограм, но ако готвиш сирники, то е лесно. Много е лесно. И то не се яде с хляб, нали? Само това е достатъчно. То наистина е калорично. Няма много въглехидрати, много мъничко, понеже сложихме брашно. Да. Браво. Добре. Ето така. За да може да си стиснем ръцете и пък да те поканим да заповядаш винаги с особености на руската кухня. Хиляди рецепти, ако нещо. Има хиляди, да. Трябва да видим кои рецепти искате да опитате от вкусния щанд на Березка. Там, знаете, вече има топла точка, както казваме, с много популярни храни от цял свят. Готови ястия, има суши вече, поке, каза господин Бакуревич. Това са парченца риба с подправки. В купичка се сервира. Да. И много други. Какво има? Салати, сандвичи. Всичко слагаш от хладилника, каквото имаш, получаваш хавайска поке. И вече го имаме и в Березка. Добре, ми благодаря за вниманието. Надявам се да ви е било интересно. И до нови срещи. Пишете в коментарите какво ще да сготвим, за да го направим. Можем да направим уха, нали, вид супа или интересно, не. да. Задължително, да. Борщ, мисля, че е много обичана супа. Аз поне я харесвам. Голубци. Сърмите, да. Много вкусни неща. Супер. Добре. Значи, до нови срещи. До нови срещи. Чао! Чао!